Haide, haide, pe neale. Haide, haide, pe neale.
Това семейство, обърнам сълзите им на радост и само на Бога за това благодарим за подаръка от Господа, за здравето на Нифея. Нали Нифе се казваш? И за Мустафа, само на Господа за това. Искаме да предаваме това дете отново в ръката на Господа, защото Бог има план за всеки един. В Библията четем деца, които са били винаги при раждането или при това гонени се са били употребени. Дори за моя живот искаха да ме абортират. Майки ми отиде да ме абортира и доктора каза, кой мъж? Като деца, каза момичета, това ще е момче. И така останах. Исус, заради Исус много деца убиха. Заради Моисей много деца са умрели. Дял лошо от утробата на майка му го опита да го нарани. Но остана Бога, че Бог има план. Аз спомня, като се молихме за тебе, Бог каза, че много радост те чака. Нашето бебе се роди мъртво. След втората минута почна да плачи. Бог ни го върна. Да, наистина много благодарим на Бога. Това не го знаехме, но само за подарък, който благослови Боже Мустафата. Благодарим ти, Боже, че опази и майката и него. Благодарим ти за това чудо, което днес чуваме, че ти как върна живота на това момченце. Защото ти имаш план за всеки един. Ти избираш човека още от утробата на майка и ти си го избрал и си го призвал и си го отидал да ти бъде служител. Аз те моля, Отче, предам от твоята воля, твоята ръка. Моля те, Господи, пази го дух, душа и тяло да се развива нормално. Пази го от болести, заболявания, перверзии, катастрофи, епидемии, от детски паралич, от неочакван насмърт, от всякакви зарази. Пази го да бъде, Боже, силен мъж. Мъж, който да те обича тебе и да ти служи, Господи, да бъде баща, дядо, прадядо Боже, дай му дълъг живот, да бъде богат, но с много любов, с финанси, с блага и да бъде щедър, да обича хората, да обича бедните. Моля те, Господи, употреби го за Твоето име. Нека Твоя дух да работи в него, да служи и да пророкува. Така благослови Нифея и Мустафа, да го възпитава Твоите пътища, Господи. Пази ги и пронеси им добро бъдеще. Да имат собствен дом, да имат от всички нужди, които имат, бъдат снабдени. Извикаме това. Благослови така бабите, дядовците и тях покриваме с Твоята кръв и с Твоята любов. Днеска е време за радост Божия. Благодарим и Ти, Отче, в името на Твоя Син Исус. Накай всички заедно, амин. Амин, да се радваме само на Исуса за това, което чуваме. Благодарим. Наши
Oynar Rabbinin önünde görsün o da seni. Oynar Rabbinin önünde görsün o da seni. O zaman beşik dolduracak kalbini sevin sevin. O zaman sevi sevi geliver geliver İsa'ya geliver damlulursun yüreğini sevi geliver geliver Mesih'e geliver damlulursun yüreğini sevi.
Oh,
samo sana, ohoma. Ti sërë po me gongjo, se mdem në s'ka fanino, se mdem në s'ka në sana, ohoma. Ide fato, hanga mo maro, odenu. Ide Mustafa, ide fato, hanga mo maro, odenu. Ti sere fa me cosa, vedem le sca famino, vedem le sca nozala, o fama. Ti sere fa me cosa, vedem le sca famino, vedem le sca nozala, o fama. Ide se fa. Ide gino, onda mama ro, odene. Onda mama ro, odene. Ti se lepo mi gozo, ede mi se fanino, ede mi se musano, ohoma. Ti se lepo mi gozo, ede mi se fanino, ede mi... Bokaj lo, da kaj voj, bokaj ljubo. Nu ce bă, ce? A te șcara că n-am țeles. A băgaști za. Ce tot hotel ca? Ce tot hotel ca? Nu. De ce mai țin tot? Ce rucă? Fixo să la. De ce? Nu bă, nu ce bă, nu ce bă. A tu. Fixo o can voi de la. Моята става с маньяка. Или каза е синка Дашка кол. Кераловски. О, бабо, о, о, о. А ке? Ва, а. А ке? Кондала шо киде? Алло. Во керла пес киде? Ва, джа, а. Ами кака ладно кераловски, по принцип шкарвори. Во керла пес киде? О, му чаво, му кудан. Стимите. О, ле. Хайде на гараста ди штрелим нас. Бити яка. Хайде, браво с нас, бабо. Ака на бут бутика и сега мен джекайте ти штрелим. Виктор Дин му ти мари бутил, змакат ще овосто ме ги. Ка не не росла с манги, ка нта овосто с манги. No. Hey.
Не, но я подожду. Ани, ты залагал, ходи мне синело. Молча муко херки сези. А, от датче някин да стъски. Е, мога предварително. Дикан ти чанта за лагалка. Къде? Къде е киндам? За и Знаеш ли тази стара лула? Знаеш ли тази стара лула? Опка стара лула си. Витомо. Барилена, Билена ми ги кере. Дик яшко. Оле бодало мой. Оле. А че ли шука качи? Бобаро мой. Ала папа давал стъпи. Оле. Каско на чово ти си. Вече на Билена. Ама оле, ли дикни то мусташ аз вензи. Оле. Е, Мустафа скере, яка до 6 месеца ни се праги дела на яка лоскере. Да, но... Алек, я ви... Ощо са алек, али ли яка лоскере? Но аз до тих дела подаме. Есте, фоскери, че е хил, но бе, ома не ги. А яка? А кака? А кака? Са е ли каста разтъз? А кака? Що нак да? Хаги на къско. Е, лекичко, лекичко, я школа, старо шоро. Ту на джанса каза на та стара си. Що папу, ту да хискарно? Да лава с беберонка, хай. Беберонка да с бебес. Сега ви кала само и слушва се. Гиска, държахте ме, че съм държахте ме. Не знаеш, тебе Шкарка поварус просто за мой ты не могил чуть-чуть. Нарядом мурус по муре кидал-то пару. Это за бичево потрясть, два часа давал. Режим и керпан.
А Люма напомна 4 месяца вече може през половни часа да слезе. Оле, е барамо скоро. Кабаро са обаро чалуково, каня не раслъс, качвасвъс, кабаро, катяки ти сърква да кохло. О пастери ги нето моли за оте слъски. О долго втар да мечка, и ви скарва са слъги място. Кидя? Иван се клара, като аз околно хата да е вако мен са се клара, и кай си един дела, бити на отоки овлеку за ни. Ала, като ми каста топоши, но анге са възмите? Я ваша? Нема. Джаса канам пълъсловски кова бедезан. Има на суни. Има на сухолу на ми, за много зима, за много видя. На няма са в номери, но ни. На няма за. Диди ги я кай, фето, фето. На биде. Йо, еди сарди кива беда дъс. Светлида се. Шена къде? Чкалдаки, амери. Да, хайло на памар да дадат, скоро са урока на одрешителя педия па дадат. Просто като арколко са хайло, педия па урода, па дадат скоро да. Лава с мендолята и дадат. А, че ла? Диша педия па урколко, диша па дадат скоро по курс. Радоски ръбщо да бъде сутки за врубка. Кака? Е да да скър. Е, пошката. Отдача. Юрки, я паста бием се ем. Англия, джеламо? Челам ги харики. И дай нам ангела пълномощно с такива. А, ми каби челавра, тя ки е папус. Саки дяма ли кира пълномощно? Че отдат ка джала, сама старлъска джала отдат. За да му водата ки работи, водата е делала с тия блоки, саки дия. На каде лъс пълномощно? Войма ангела, войма ангела прадромата, че лъча му взияни. Към ангел харимаски наш тика джаза, ли така на стос? Е, към ангел пангел. Коро, коро. Мат, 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 мат,